На лов за гейши или по-скоро за гейко и майко. Една гейшичка тръгва из кварталите на Киото. Лова за гейши върви добре, тъй като за момента успяхме да видим много от тях. Ето сега тук виждаме една, която е истинска гейша. Малко късно започва този ден, тъй като трябваше малко да се починеме от интенсивната програма. Наблизо сме до Киизумичи. Мадам пък иска да се облече като гейша. Мадам стана готова. Дай да видим какво става. Мога ли да те видя? Една гейшичка тръгва из кварталите на Киото. Какво ти е сега мнението за кимоното? Че ако трябваше да го обличам сама, 5 дена нямаше да ми стигнат. Много е сложно, наистина. Буквално е пласт върху пласт с едни тънки коланчета, се хваща всеки пласт по няколко пъти. Слагат едни като подплати на самия колан. Много е сложно. Просто човек, който разбира, ме облича около 15-20 минути, така че не избирайте сами да се обличате. Просто е невъзможно. Мадам, как е живота на облечена като гейша? Труден. Сега на 2 пъти се спънах, а не съм на високи обувки. Трудно се диша и трудно се ходи. И що си го причини тогава? В Киото все още можете да усетите магията на гейшите. Младите момичета, наречени майко, започват обучение още на 15 или 16 години. Те живеят в специални домове, окия, където всеки един ден учат традиционни танци, свирят на шамисен, упражняват пеене и дори калиграфия. Гейшите не са леки жени. Те са артистки, посветили живота си на танца, музиката, поезията и изкуството на събеседването. Те са пазителки на една от най-изтънчените и красиви традиции в Япония. И точно това е магията на Киото. Коничила! Така, всъщност в Киото не се наричат гейши, а се наричат гейко. Това е всъщност вече обучена гейша. И има 2 вида. Гейко са тези, които вече са пълноправни гейши, а майко се наричат тези, които са обучаващи се гейши. Като сега ще ви разкажа малко повече за разликата между тях. Тъй като такава има и когато човек прочете малко повече, всъщност разбира, че
доста малко знание има относно това. Така, относно, почвам отгоре надолу, от прическата. Тези, които се наричат майко, са с по-сложни прически. Имат задължително нещо червено в косата си, част от кока. И са с... Самите прически са по-сложни. Няколко дни стоят с тях и спят на специална поставка за врата. Докато гейкото са с по-опростени прически, тип кок, така както е моята коса в момента. Следващото нещо, което е осезаема разлика, това, което е като подплата под кимоното, когато е червено, означава, че става въпрос за майко, а когато е в бял или по-неутрален цвят, става въпрос за гейко. Следващото нещо е, че коланите, които се използват, при майкотата винаги има някаква украса с камъни или нещо друго. Тук в момента не виждате такова нещо. При гейкото е съвсем по-малко коланче. Следващото нещо, което е различно, са обувките. Обувките при майкото са доста високи, може би толкова, докато при гейкото са абсолютно равни. И другото нещо, което е относно цветовете на самото кимоно. При гейкотата са по-неутрални цветове, по-не толкова набиващи се на очи, докато при майкото са по-цветни, по-флорални мотиви. И последната разлика е, че майкота са обикновено на възраст между 15 и 21 години, докато гейкото са вече от тази възраст нагоре. Има и още малко по-неспецифични неща, но тях няма смисъл да ви казвам. Най-важното е, че трябва да внимавате, когато се разкарвате в квартал Гион, защото много хора се заблуждават, че виждат гейко или майко, но всъщност това е изключително рядко и почти невъзможно. Надяваме се до вечера да имаме късмет и да видим поне обучаваща се гейша, така че стискаме палци. Тук гейш си купува кафе. Нека сега да си поговорим за негативите на това красиво облекло. Ами, трудно се сяда. Не можеш да дишаш. Буквално не можеш да поемеш въздух. И много са хлъзгави обувките. Това малко ще ги се боя. Защото, да, не е много удобно, наистина. Ако решите да се обличате кимоно, не разрешавайте много да ви стягат, тъй като наистина имам чувство, че нямам въздух. Интересно е и друг въпрос, как се ходи по някаква нужда? Ами, стискаш. Това няма как да го вдигна нагоре. То е... Сега ще покажа. Доста едвам сядам. Нали, сядам супер леко, защото имам чувството, че ще го пръсна. За други нужди няма как да стане, просто стискате. Понеже говорихме за колко пласта има дрехи. Един пласт, втори пласт, трети пласт. И после пак едно, две, три и много коланчета. Много. See myself with someone else. I got used to having you around. Still, I just can't make it make sense. 'Cause I'll admit I have my doubts.
become strangers. There are answers I can't find. Was there something in your touch that slowly started changing? We were lost before we realized, too afraid to cross the line. You and I, we were slowly breaking. След 5 часа и половина разходки и снимки, как се чувстваш? Те хора, дето цял ден ходят с това нещо, т.е. тези дами, които ходят с това нещо цял ден. Вече съм изморена. Чао, чао, Ели Гейша. Сега отиваме на лов за гейши или по-скоро за гейко и майко. Така че ловеца на гейши е пред нас. Той ще ни покаже. Надяваме се да имаме късмет да видим истински такива. Ако искате да усетите истинския дух на Старо Киото, трябва да се разходите из кварталите на гейшите. Най-известен е Гионкубу. Там ще видите традиционни чайни и може би ще зърнете истинска майко по улиците. Точно до него е по-малкият Гион Хигаши, тих и изискан, сякаш скрит от тълпите. Понточо е съвсем различен. Тясна уличка край реката, пълна с фенери и ресторанти, която оживява най-много вечер. А Миягава-чо е кварталът до Кабуки театърът, където традицията среща сцената. Всеки от тях носи различно лице на Киото и всички се струват да бъдат открити. Това беше... Този знак е за чайни, но те всъщност не сервират, не предлагат, не продават чай, а са за супер богати японци, бизнесмени, които имат и връзки. Тоест, ако не си член на този клуб, няма да те поканят, не можеш да влезнеш вътре. И всъщност тук най-често се правят такива частни партита с майко гейко. Един от най-характерните гледки в Понточо са завесите на входа на ресторантите. Наричат се норен. Те не са само украса. Когато са спуснати, мястото е отворено и ви кани вътре, а когато са прибрани, ресторантът е затворен. Норените пазят от слънце и вятър, но и показват стила на заведението, като негова визитна картичка. А вечер, със светлината на фенерите, редицата от спуснати норени прави Понточо наистина магично място. Така, тук зад нас е един от известните шинтоистки храмове. Това е място, където често могат да бъдат забелязани гейко или майко, да идват да се молят за по-добро представяне по време на представления. По тази улица често могат да бъдат забелязани, т.е. това е едно от местата, на където могат да се видят. За момента, за съжаление, нямаме този късмет. За радост бяхме късметлии и това беше първата от много майко, които успяхме да видим за вечерта. This restaurant here, that's not that old, it opened a year ago, it's a kind of hamburger place. There's no hanging curtain, you know, it looks open, but why is there no hanging curtain? If you want to eat here, you have to come and get a ticket in the morning. Една от най-големите тайни на Киото е как всъщност може да посетите чайна и да срещнете истински гейши. Това не е ресторант, в който просто влизате. Нужна е покана или препоръка от редовен клиент. Това правило се нарича Ичиген сан окотовари, или казано на български, непознатите не се допускат. Дори и плащането е специално. Не е на място. Всички разходи за храна и за изкуство на гейшите се записват към вашата специална сметка и се уреждат по-късно.
че гейшите не са просто забавление, а пазителки на култура, традиция и изкуство. В миналото броя на гейшите е бил няколко десетки хиляди, но днес те са по-малко от 200. Затова да видиш гейша или майко е изключително голяма рядкост. За да разберем по-добре света на гейшите в Киото, трябва да споменем Окия. Това са къщите, в които гейшите и ученичките им майко живеят и учат. Окията не е просто общежитие, тя е като голямо семейство. Управлява се от жена, наречена Окасан или майка, която се грижи за момичетата, организира обучението им и поема всички разходи, от скъпите кимона до уроците по музика и танци. В замяна, майко и гейко посвещават живота си на изкуството и работата в чайните къщи. До ден днешен в Киото окиите пазят вековни традиции. Там се спазват строги правила, а животът е изцяло подчинен на дисциплина, учене и изкуство. Тази вечер имахме невероятен късмет и бяхме един от малцината, които успяхме да видим гейко на живо. Как разбрахме ли? Нашия гид ни каза. Гейко се различава ясно от туристите със своята величествена осанка, скъпото облекло и най-вече с антуража си. Те често придружават най-известните и влиятелни личности в Япония. Лова за гейши върви добре, тъй като за момента успяхме да видим много от тях. Ето сега тук виждаме една, която е истинска гейша. Виждате облеклото. Но не е редно да ги снимате, защото се дразнят на туристи. Доста. Въпреки това препоръчваме нощния тур, защото наистина се заслужава. Пресичаме. Тук до нас е Кабуки театър. Нашият тур завърши пред Кабукичо театъра или мястото, където гейшите представят своите представления. От вълнение Ели беше забравила да включи микрофона си, но може да видите усмивката й от преживяното до сега. Много хора на Запад си мислят, че гейшите са просто жени за удоволствие. Истината обаче е съвсем различна. Те са артистки, живи пазителки на японската култура, посветили се на танца, музиката и красотата на традицията. Да ги видиш по улиците на Киото е като да зърнеш дух от друго време. А именно това е Киото, град, в който магията никога не свършва. През деня храмовете и градините разказват истории на векове, а нощем фенерите озаряват тесните улички и всичко се превръща в приказка. Атмосферата е толкова тиха и същевременно жива, че сякаш времето спира. За мен това е най-магичното място в цяла Япония. Усещането е уникално, като сън, в който искаш да останеш завинаги. И това е Киото, такова, каквото искам да го покажа на вас. Прекрасна 360 градусова гледка към целия град, който е уникален. А над нас Отвратително. Това е, според рекордите на Гинес, най-големият дървен храм в света. Ако се чудите къде почиват телените на дядо Коледа извън коледните празници, Нара е мястото. Само, че не се чуваш. Микрофон на кимоно ще слага. Сериозно ли? Смеши се с гейшите, виж там горе колко има. За някои европейци или хора, които не са от азиатските народи, общо след изглеждат абсолютно странно. Особено от Централна Африка и Близкия изток изглеждат дори за мен е твърде странно. Ето при твоите сестри тук. Тази е от... Погледни се, усмихни. Ей,
като се прозиваш.